Браво, поздравление! Сега ние пък се пренасяме и нашите зрители в село Петрич. И Георги Тошев ще ни разкаже историята на една дама, която наричат англичанката, която обичаше българите. Става дума за Леди Странгфорд, британска виконтеса, която след опустошителното априлско въстание организира мащабна благотворителна кампания в Англия и пристига тук, за да помага на българското население. Повече за тази велика жена гледайте. Сърцето на Ихтиманска средна гора е сгушено китното село Петрич. Къщичките му са пръснати по зелените хълмове наоколо, а сред тях се извива река Тополница. Животът тук тече тихо и спокойно. Нищо в тази идилична картина не подсказва бурното и героично минало на селото. Преди 145 години, след погрома на априлското въстание, в което участва и бунтовният Петрич, селото е опустошено. Изпепелено е до основи. Селото дава 172 жертви сред въстанниците, а десетки други са изпратени на заточение. Пред живите останали без подслон и поминък се изправя една мрачна и безмилостна зима, която носи със себе си глад, болести и смърт. В този изключително труден момент се появява една светла личност, която ще помогне на изстрадалите и ще върне надеждите им за бъдещето. Днес ще ви разкажа историята на една британска благородничка, която непосредствено след априлското въстание се озовава в българското село Петрич. Леди Странгфорд идва в България, за да дари пари, с които се построяват училища и болници. Леди Странгфорд е съпруга на Викон Странгфорд, дипломат, българофил и поддръжник на нашата кауза. За съжаление, той умира млад, но неговата съпруга остава вярна на завета му да помага на българите. Тя организира мащабна кампания за набиране на средства в помощ на българските селища, пострадали при потушаването на априлското въстание. Леди Странгфорд обещава пред дарителите, че ще отпътува за България, за да управлява и контролира разпределянето на средствата. Какво открива Леди Странгфорд, когато пристига в Петрич? От 332 къщи в селото и околните махали са оцелели едва 29. Изгорени са всички дюкяни и воденици. Училището, църквата. По времето, когато тя се явява в Петрич, може би точно на време, след като селото е било напълно унищожено, след като настъпва зимата и хората са били много притеснени, че нямат къщи, няма къде да живеят, тогава тя е помогнала на петричани, раздала е по един вол на две къщи, по една брадва на три домакинства. Направила е болница в нашето село, където една стая е имало и за училище. Това е една уникална жена. Ние едва ли днешно време може да си представим какво сърце е носила тя, за да пропътува хиляди километри, да дойде в опустошеното село и да тя буквално ги е от гробовете ги е вадила. Нейният дух витае до днес. Ако разговаряте с хора от селото, ще видите плама в очите им, когато споменават това име. Тя е останала завинаги тук. От месец май 2021 година в Петрич има още един материален знак за присъствието на Леди Странгфорд. Художествената галерия на селото стана новия дом на медальона на Леди Странгфорд, в който са вградени ликовете на виконтесата и нейния съпруг. Историята на медальона е вълнуваща. Благородното дело на Леди Странгфорд вдъхновява Иван Вазов да й посвети стихотворение, пропито с благодарност и възхищение. Трогната от този жест, Леди Странгфорд подарява своя медальон на младия поет. Години по-късно Иван Вазов поверява ценната реликва на своята муза и скъпа приятелка Евгения Марс, а семейството й ревностно я съхранява още близо 100 години. Наскоро наследниците на Евгения Марс, семейство Елмазови, решиха да дарят медальона на село Петрич. Техният благороден жест ще позволи на всички, които милеят за българската история, да го видят в експозицията на местната галерия.
Художествената галерия тук е единствената галерия, която е посветена на Пилското въстание и в такъв впечатляващ вид. Всъщност сега вече медальона и придава съвсем друго изражение и така привлича погледите и интереса на хората, които се интересуват от история, от такова изкуство. Разбира се, не е само галерията. Тук е и Гоговата къща, мястото, където е създаден революционния комитет. Също така това място е свързано и с руско-турската освободителна война. Има две костници на руски войници, едната е в центъра на селото, че преплитат се много исторически нишки в това магнетично село. Тук има какво да се види. Всичко тук е история.